Русенци излязоха на протест срещу застрояването на Пирин. Хората настояват за отмяна на решението на Министерски съвет от 28 декември миналата година, с което бяха приети промени, разрешаващи строителство в националния парк. Това е изключителна държавна собственост, на която и русенци сме собственици, както и банскали еднакво. Основно протестът е срещу решението на Министерски съвет от 28 декември миналата година, според което решение се отваря една от най-големите зони в националния парк. Въобще сменя се режима на тази зона и се появява в нея думичката строителство, като от Министерство на околната среда и водите така опонират, че става дума за строителство единствено на водохващания, но на практика знаем как инвеститорите четат тези документи, законите и така нататък. Написано е с отворен край. Протеста не е срещу изграждането на втори лифт, тъй като това е една тема, с която доста се спекулира и доста се тиражира, но реално проблемът е много-много по-дълбок. Отваря се вратата широко, така да влязат инвеститори в горската част на парка, да се изсичат гори и изобщо за едно много по-мащабно разгръщане и разширяване на ски зоната вследствие на презастрояването на Банско. Продължава се един порочен кръг по този начин. Хората поискаха и оставката на министъра на околната среда и водите Нено Димов. Искането за оставка на господин Нено Димов е заради това, че имаше симулация на обществено обсъждане и пренебрегване на над 1000 становища на граждани и организации. Това е една от предпоставките. Другата предпоставка е за това, че той не е в ролята си на министър, който се грижи за опазване на околната среда, а точно обратното, защитава корпоративни и частни интереси, които навлизат в една строго защитена територия. Единственото, което коментира министъра на околната среда и водите Нено Димов, беше днес се провела среща с инвеститора за втората кабинкова линия. Той също определи протестите срещу решението на Министерски съвет в цялата страна като нормална форма на демокрация. Предстои ми среща с инвеститора, извикал съм ги днеска по-късно, ще имам среща, протести разбирам, че ще има до вечера и на Е79 и в София. Нека протест е нормална форма и част от демокрацията. Според протестиращите, с отварянето за строителство на 48% от територията на Национален парк Пирин се погазва закона за защитените зони и Европейската директива за природните местообитания.